Добре де, аз кога ще имам такава усмивка? Сега ще напиша в Google. Сега ще се оправя. Супер бяла усмивка, която се вижда дори в най-тъмната дискотека. Сърч. Hello, Coco. Hello, Coco. Поръчвай. Освен брутално яките избелващи ленти на Hello Coco, че е хубаво топло. Бебе on the phone, изпращам ви слънчеви очи. Искам да ви кажа, че от няколко дни ползвам лентите на Hello Coco, за да имам такива прекрасни бели зъбки, да могат да ме виждат навсякъде. Поръчай си и ти. Ето, оставям ти едно линкче и може да се възползваш от промокода ми IVA20 за 20% отстъпка. Поздрави! Ако един мъж не ми се усмихва достатъчно, не е за мен.